Какво е лукса? Лукса е начин на живот. Така средна продажна цена в момента казвам около 2,5 милиона долара. Да. Наемният пазар добър ли е покрай това нещо? Наемният? Да. Той е брутален. За мен е изключително удоволствие, когато българин клиент ми се обади и каже: Даниела, искам да поговорим за имоти. Въпрос е, когато някой декларира, че иска да купи, той подписва договор. Ти е достатъчно. Абсолютно. Не е необходимо да търсиш информация, този човек дали ще бъде достатъчно лоялен, коректен, точен, каквато е обичайно нашата действителност. Видната гражданка, която е родена, отраснала във Вел, това е Михаела Шифрин, която е най-добрата скиорка на всички времена. Някакъв пример за малък апартамент с една спалня? Такива няма. Няма с една спалня. Няма една спалня, да знаете. Да кажем един тристаен нормален, който е тристаен, с гараж, горе-долу, може би 5000 на месец. Да. Но това не е във Вел, нали? Може би си на 15 минути. От Вел. Към момента може би има около 1000 имота на пазара. 200 сделки на месец. Да, горе-долу. С средна цена, ти каза, средна 2,5, като казвам, тя милиона може много... долара говорим. Да. Обаче не има компания, която инспектира състоянието на собствеността, нали, на имота. Всяка услуга, която е адекватна и която носи, разбира се, стойност и за двете страни, тя е високо заплатена. А как си представяш идеята да предлагаш 100-150 имота в този момент? Това не е реално, не е възможно. И какво прави лидерския съвет на Келър Уилямс? Добре. Че си част от този съвет. Да. Казва се ALC. Това са топ 10% от нашата компания брокери по продукция. По реализация. По реализация на сделки, да. И всъщност ние много решения, които се взимат за начина, по който функционира офиса, било то как рекламираме, било то бюджета как да бъде разпределен, дали имаме нужда от нов офис или каквито искаш решения, които се вземат за тази компания, ние сме управителния съвет, ако щеш. Продължаваме, пак здравейте, понеже не ни стигна времето и се наложи да гоня Даниела по стълбите и по асансьорите в сградата. Чак до излязах навън, но я върнахме, защото знам, че ви е много интересно и сега ще продължиме в предният разговор. Знаете, че говорихме за паралела, как между щатския пазар и българския пазар, как го вижда тя, какво вижда хубаво на нашия пазар и разбира се всичките ни тук проблеми, недъзи, които съществуват. Уточнихме ги, видяхме ги, чухте много интересни неща, обаче не ни стигна времето. Сега пак ще поговорим малко по-конкретно за нейната работа в Вейл, Колорадо, с какви имоти работи, с какви клиенти работи. Ще я попитаме така за някои по-тънки работи от нейната действителност, от живота и там и съседите, кои са и съседи, и това ще го захванеме. Но да напомним все пак, защото това е втори епизод, коя е Даниела. Даниела работи вече повече от 15 години в бизнеса с недвижими имоти, по-точно луксозния сегмент и най-вече, нали, за нас това е нещо много голямо. Тя е риелтор със съответния лиценз за това понятие. То не е титла, или е титла, не съм сигурен. Дезигнация, да. Доста дълго работи на този пазар с около и над, може би, 200 сделки за своята кариера. Там сделките са доста сериозни като обеми. Освен всичко друго, тя има опит в международни компании, като ръководител на екипи и трябва да кажем, че е част от една от известните големи, може би най-голяма компания в сегмента, в който тя работи, Keller Williams, Mountain Properties. Keller Williams е франчайза, на местно ниво е Keller Williams Mountain Properties. Да. И има
деца, момчета, скиорка е, обича движението. Има една мисия, която ще изпълнява, към която се стреми да подпомага брокерския бизнес с уменията, знанията, компетенциите, опита, който има в този сектор. И с това сме я поканили, защото знаем, че може да научим много неща. Малко ще ни е времето, ама колкото толкова. Започваме веднага с въпросите. Благодаря за поканата, Миро. Тъкмо си бях тръгнала, паркинга трябва да оправиме, така да върнаме. Скоби сваляхме изобщо, да. Готова съм за въпросите, стреляй. Малко по-конкретно, ти работиш в сегмента на луксозни имоти. Какво значи луксозни имоти при вас? Какво е това луксозен имот в Бивър Крик, в Вейл, Колорадо? Да. Виж, нали, няма да се впускаме в подробности как да дефинираме лукса, но Вейл Колорадо е едно много специално, не само за мен, то е едно много специално райско кътче. Намира се около 100 мили, това са към 160 км от Денвър, в скалистите планини на Колорадо. Уникално място за всичко, за живот, за спорт, за каквото и да си помислиш. Моят живот не е случайно ме отведе там. Аз в България съм израснала с ските и така след пътешествията си през Дубай на корабите отидах там. Какво е лукса? Лукса е начин на живот. Лукса е нещо, което те кара да се чувстваш комфортно, дори те кара да се чувстваш повече от комфортно. Какви са нашите имоти? Нали, пазара доста се промени в последните 15 години, но ако трябва да говоря сега към днешна дата, разнообразие от имоти, като нашата така средна продажна цена в момента, казвам средно, има и под и над, зависи от района. Нашия район е от 30 мили, около 50 км ивица и това средно е около 2 милиона и половина долара. Да, долара. Като това е за single family home, което е еднофамилна къща. Ние имаме апартаменти, таунхоумс, къщи, къща близнак, казваме на дуплекс или еднофамилни къщи. Като разбира се имаме и кондо, апартаменти, които започват може би от порядъка на 700 хиляди, като това е може би най-така входящото ниво и достигаме до около 40 милиона плюс 42-3 милиона имаме еднофамилни къщи в Вейл. Горе-долу така изглежда пазара. Наситен пазар, земя няма, новото строителство има, но не взима. Сега започнаха доста проекти да се правят, но... Не е голям дела. Да, има доста. Ние имаме проблем с хаузинга, хора, които няма къде да живеят, защото е много лимитирано. Но да, така изглежда пазара. Това е нашия лукс. Лукса да живееш до планина, лукса да отидеш да караш ски на 5 минути или да излезнеш от вкъщи, да стъпиш на пистата. Всъщност, Аспен... Колко близо е? Аспен е на около 1 час от нас, така че това е съвсем различен маркет. Почти несравним маркет. В Аспен има продажби около, тук мисля последната им продажба беше около 100 милиона. Във Вейл няма 100 милиона, не сме стигнали още там, но Аспен е мястото, където билионерите бягат от милионерите и общо взето е много различно. Аз ще ви разкрия една тайна и във Варна нямаме все още за 100 милиона продажба. Все още. Даже не съм сигурен в България дали има някакъв подобен имот. Добре, явно страхотни имоти, ако ги погледнем на снимки, може би ще... разберем за какво става дума. Може би и Соня, която е зад кадър, ще добави после някое друго видео, докато си говорим, да видим какво е това Аспен или пък по-скоро какво е това Вейл и какви имоти се продават. Какви хора купуват тия имоти? Ето това е, може би, по-интересният въпрос. Да, различни. Значи, моите клиенти, освен че аз имам
изключително силна подкрепа от цялото българско общество, защото така ще бъдеш изненадан, но там има една много силна общност от българи, може би така постоянно живеещите са около 100 човека, на които аз наистина в годините, след всички тия години съм изключително благодарна, защото те са били така едно от ядрото на моя бизнес. Лоялни. Изключително. Да. Аз наистина така с благодарност, ако това видео стигне до тях, на всеки един от тях, който живее във Вео, с ръка на сърцето, искрено го казвам. Така, освен тях, изключително находчиви хора, които в годините купиха, продадаха, развиха се, всеки един от тях. И ми гласуваха доверие, за което съм благодарна. Единствената българка, която си брокер. Да. Че хубаво това. Това е много хубаво такова конкурентно предимство. Знаеш ли, давам всичко от себе си с душа и сърце, но без да бъда пристрастна, защо пък да не бъда пристрастна, това са любимите ми клиенти. За мен е изключително удоволствие, когато българин клиент ми се обади и каже: Даниела, искам да поговорим за имоти. Чест е за мене, казвам го искрено. Ако дойда в Вео, ще станем двама. Ще има един тест, може, но примерно, да. Така че това е ядрото на моя бизнес. Освен това, аз имам клиенти от всякъде, от различни щати, имам от различни националности при нас. А професии? Какво имаш предвид? Какви хора като професии? Тези хора трудно споделят професиите трудно си. Споделят. Но това са хора с бизнеси, с много бизнеси. Трудно е да знаеш точно какви са им професиите. Не ги проучвате? Не. Нямам такъв ангажимент, нито желание. Но... Нямате ангажимент? Не. Ясно, но въпросът е, когато някой декларира, че иска да купи, той подписва договор. Обичайно с изключителни права, както го уточнихме в предния епизод. И това на теб ти е достатъчно. Абсолютно. Не е необходимо да търсиш информация, този човек дали ще бъде достатъчно лоялен, коректен, точен. каквато е обичайно нашата действителност. Никога не съм се замисляла и в интерес на истината, ако имам клиент, който не познавам, примерно имам име, може би ще му направя един сърч да видя горе-долу кой стои срещу мене. Чисто, но виж то, когато застанеш срещу един човек, то се разбира кой стои срещу тебе, така че аз нямам ангажимент да проверявам нито финансовото му състояние, нито съм ангажирана да проучвам дали лоялността, то всичко се случва. Купувач също не ти изисква информация за банковите сметки. Не. Сега, има нещо друго, когато правим оферта, нали, продавача може би си изисква, казва се Proof of Funds, т.е. ако слагаме оферта, да кажем за 1 милион, и офертата е финансирана, ще се взима ипотечен кредит, продавача най-вероятно ще изисква Proof of Funds, доказателство за средствата, но то е само за размера на средствата по тази покупка. Няма изискване, няма правило да изисквам за материалното му състояние. Ако сега те питам за някой известен купувач, имаш ли право да коментираш? Не. Дали е известен, дали е неизвестен? Не. Нямаш право да коментираш кой е купил от тебе. Не. Още по-малко за какво го е купил и с колко пари го е купил и така. Да. Добре. Това са стандарти, то не е само изисквания, това са стандарти на обществото. Истината е, че се подписва един документ за конфиденциалност, който преди започване на каквито да е преговори и работа се подписва и моето име застава отдолу. Абсурдно е да споделиш някъде на седянка, на запивка, че ти е клиент Цукърбърг, примерно. Повече от абсурдно. Да. Освен ако той не ми е позволил да... Ако ти позволи, би го направила с удоволствие. Разбира се. Да. Но ако не ми е позволил, аз... Би се снимала и хубаво маркетинг. Не. Нямам авторизацията да дисклозвам идентичността на клиентите си. Да. А все пак, нещо пикантно, интересно, всеобщо, всемирно, около теб, около това място, където живееш, където работиш, някои личности, които можеш да споделиш. Да.
Виж, това е едно много някой атрактивно. граждани на Вейл. Да, най-така видната гражданка, която е родена, отраснала във Вейл, това е Михаела Шифрин, която тя е най-добрата скиорка на всички времена. Видната гражданка, която е родена, отраснала във Вейл, това е Михаела Шифрин, която тя е най-добрата скиорка на всички времена. Тя сега е поднови, освен всичко друго. Мисля, че 83-та купа има за сега. Няма друг в историята на ските никога. В нито мъж, жена, дисциплина. Това е най-добрата скиорка. Изключително земна. Имала съм удоволствието да се срещна с нея, да разговарям с нея. Тя е родена във Вейл, живее във Вейл във времето, в което не пътува, което е много малко. Сега е сгодена, така че се надявам, че ще остане във Вейл. Тя е сгодена за друг скиор. Да, той е норвежец. Да. Прекрасна двойка са, даже в един и същи фитнес спортуваме. И понякога аз се шегувам с моите приятелки и казвам, аз отивам достатъчно я да гледам и моята тренировка се е случила. Така че тя е изключително земен човек, възхищава ми се, невероятен човек. Това е нашата видна личност, нашата гордост. Ами пожелавам ти да ти стане клиент, ако ли ти е все. Знаеш ли, тя е за мен едно така възхищение. Мен ми е достатъчно да я гледам и да я слушам. Ама ти си скиорка за това. Аз съм скиорка. Ти си била състезател? Силно казано е, но справям се в ските и ските... Аз имам снимка с Линдзи Вон, така че мога да се кажа. Ами тя идва често и Линдзи Вон, но Михаела Шифрин, Линдзи Вон, да. Добре. Това е един от най-хубавите спортове, за богати хора, не само за богати, но да кажем, че философията му е такава, скъп спорт и така. Ами аз съм го почнала в България, когато беше много бедно навсякъде, но аз съм израснала с ските и всъщност ските ме заведеха в Вейл. Ти живееш в София, Самоков, то там си има ски тя писти. Мама от Самоков, така че няма нужда да ходиш до Аспен, за да караш ски. Не, имаше. Някой друг? Ами, виж, има много. При нас има много известни личности, които купуват имоти при нас. Вокалиста на Металика дълги години, той има къща там, живя, той някакви лични драми преживя. Джеймс Хатфилд. Но това са едни изключително земни хора. Просто няма да повярваш. Той много обича да гледа хокей. И понеже сина ми е в хокей, често седи на хокейната площадка, просто гледа на децата. Изключително земни хора и дори те не правят и впечатление. Ти знаеш, че е той, но тяхното присъствие е много тихо. Но те идват при нас, за да избягат от шума, защото при нас е малко. Малък град. При нас е... Колко жители? Ами, по така официални данни, но това са постоянно живеещи. Има предвид, че има хора, които идват, то е доста ваканционно, има хора с ваканционни имоти. 50 хиляди, горе-долу тази ивица, която е 30 километрова. Но пак това е чисто Вейл, ако гледаме Вейл, но то е едно малко местенце, може би към 10 хиляди, но там почти никой не живее постоянно. Повечето са така, да кажем, на 2-3 километра в този коридор. Като каза за единия си син, ти имаш двама. Да. Колко са големи? Ами Себастиан е на 13, Антуан е на 10. Да. Ти са още... Да, още имаш какво да следиш? Имам следа нещата, така те са много, много добри деца, много са активни. Значи и двамата се състезават с dirt bike с мотори. Малкият ми син е активен в хокейния клуб и аз, когато не съм тук, постоянно съм един таксиметров шофьор от спорт на спорт. Тук да кажем, че има много прилика с нашата действителност. Така и с нашите родни, обични от нас майки. Нищо различно. Нищо, но... кой знае колко по-различно. Може би само нямате толкова дупки по пътищата. Нямаме дупки. Да. Прекрасни деца в много спортове участват, а това за мен е искрено удоволствие, защото за мен това са нещата, които движат младежта и аз давам всичко от себе си и с цялото си време посвещавам свободно на моите деца. Добре. Общинско училище ли учат?
Значи не. Частно. И това е не. Има 3 вида училища при нас. Има частни училища, които са абсолютно субсидирани от самото училище и не отговарят на принципите, т.е. на правилата на дистрикта, на school дистрикта. Има държавни училища, има и чартърни училища. Аз те питам от тая гледна точка, защото съм чувал, даже официално, не знам дали е официално, някъде в някакво предаване, че всъщност качеството на общинско училище е добро и колкото по-добро е, толкова повече се отразява и на цените в района в щата. Това е много важен елемент. Абсолютно важен елемент. Ние сме много ограничени, в смисъл при нас няма много избор на училища, ние не сме голям метрополитен град, ние имаме 2 high schools, 2 училища. Хората при нас е единствената спортна академия в щатите, която е субсидирана от държавата. Няма такава академия. Вейл Ski and Snowboard Club Вейл. Хора от Швейцария идват, хора от различни места по света, децата им да тренират в тази школа. Която... наемният пазар добър ли е покрай това нещо? Наемният? Да. Той е брутален. Брутален? Да, той е изключително висок. Тоест има висока доходност на инвестиция, ако реализираш. Да, ако си на правилното място, ние говорим за едни много сериозни наеми. Това е... Някакъв пример за малък апартамент с една спалня? Такива няма. Няма за една спалня. Няма една спалня, да знаете. 2 спалня. Трудно е семейство с деца да влезне в 2 спални, ако са се преместили да учат там. Да кажем къща, хайде нека говорим за къща. Зависи къде е къщата. Ако е къща във Вейл, която е хубава, 5-6 спални, примерно, може би от порядъка на $50-60 хиляди на месец, горе-долу. Да. Но това не е, нали, това има една... защо 5-6 спални? Какво ще правим с 5-6 спални? Защото тези хора имат нужда от помощ, имат човек, различно мислене. Съвсем по различен начин. Различни са нещата, Да, но това не е, нали, има 2 вида пазар. Има и такъв пазар на наемите, които са този вид хора, но всъщност има и хора, които живеят там, работят. За този тип? Примерно, да кажем, един 300-стаен нормален, който е 300-стаен, с гараж, горе-долу, може би 5000 на месец. Да. Но това не е във Вейл, нали, може би си на 15 минути. От Вейл работиш, нали, имаш... Кои селищно образование около Вейл? Не, то всички около Вейл райони са доста атрактивни. Аз живея в Avon Beaver Creek, нали, то е срещу Beaver Creek, Wildridge се казва района. Всъщност Вейл е град, който каква индустрия? Туристическа? Само единствено. Да. И обслужване на тези хора, които представи си Зермат, представи си Швейцария, представи си Франция, Валдезере, представи си Банско на стероиди, общо взето. Да, Банско на стероиди, В този ред на мислене. Трябва да са много сериозни стероидите, вероятно. Добре. Виж... Защото там има цени под $1000 на квадратен метър за покупко-продажа. Къде? В Банско. Ние нямаме такива цени, но... Аз казвам, че тези стероиди, които ти казваш, ще трябва да са много сериозни стероиди. Говоря като разположение, като подножието на планината и няма 6 училища, има 1, 2. Това имам предвид. Пазара в Вейл и региона, приблизителен обем сделки, които се случват там за покупко-продажби. На годишна база. На годишно ще ми е трудно да го сметна, но сега има база данни, мога да я погледна, но примерно към момента може би има около 1000 имота на пазара. Горе-долу. Които се предлагат. Да кажем, в момента може би 20% от тях ще се затворят на месец, може би 200 на месец, да кажем. 200 сделки на месец. Да, горе-долу. С средна цена, ти каза, средна 2,5, като казвам, тя $1 може много... говорим. 2,5 не е... Да, може да варира, защото има райони, които са с доста по-ниска цена, но entry level, нали, входящия левел, като това вече сме се отдалечили, може би на едни 40 км от Вейл, може за около 800 хиляди да се купи еднофамилна къща. Това е така малката сума, която трябва да вложиш в имот. Да, за къща. Какви са институциите, органите, които участват в една сделка, накратичко?
Значи, освен... Покупко-продажа. Да, освен, значи имаме продавач-купувач, представителство на купувача, брокера, който представлява купувача, брокера, който представлява продавача, и при нас това е за Колорадо, защото в различните щати работи по различен начин. При нас използваме Title компания, която трудно ми е да дам аналог в България, но тя е юрист, извършва цялата сделка по проверка на нотариалният акт. При нас собствеността, да, казва се deed, извършва се проверки за това дали са платени данъци. Задължително е ползването на тая компания? Да. И ако чисто етично и всичко, за да може да премине, сега ако двама купувачи и продавачи се съберат и решат, че няма да ползват тази компания, това вече остава. Да, може да стане, но може не да се случва често. Да, не се случва често. Кой плаща за тази услуга? Значи те услугите са доста комплексни в това, което прави Title компанията. Тя издава една застраховка, която застраховка се плаща от продавача. То може да се подоговаря, но казвам практиката какво показва. Да. Тя извършва застраховка върху нотариалния акт. Тоест, Title компанията гарантира, че тя е извършила необходимите проверки и собствеността се прехвърва без никакви запори. Ако се случи нещо, се връщаме към Title компанията, която вече е гарантирала, че има това. И там стои застрахователна компания, която изплаща, тя после се разправя с Title компания. Има, процедури. Добре. И всъщност това са, разбира се, ако имаме банка, която издава заем, това би било участваща среда. Може да имаме адвокати, ако двете страни решат, освен брокера, да имат репрезентация, адвокатска репрезентация. Това вече е абсолютно допълнителен разход за тези страни, ако те преценят, че искат техния адвокат. Много моите клиенти имат лични адвокати, които също участват преглеждат, проверяват, те си вършат тяхната работа. Компания, която инспектира по желание. Това е вече когато сме навлязли в сделката. Тогава има Home Inspection се прави, която купувача наема компания, която инспектира състоянието на собствеността на имота, дали има течове, дали има. И също има appraisal, т.е. оценители, които оценители се назначават от банката. Те са независими експерти, които дават оценка на имота, който имот отива към банката, и това всъщност се използва само единствено когато имаме заем. Ако няма, не се ползва оценител. Може. Купувача може да прецени и да иска, но... Много сходен на технология на сделката има с всички особености. Да. И при нас, и в Щатите, което говори добре за нашия пазар, че някакси се равняваме. Добре, комисионните. Какво за тях? Знаеш, че не обичам да говоря за комисионните. Като размер обичаен за пазара в ВЕО. Винаги, аз казвам, в този бизнес всичко е по договаряне, но да кажем между 5 и 6% е комисионната, която по принцип до този момент в моята практика се плаща от продавача. И аз като брокер, който представлява продавача, винаги предлагам 3% или 2,5%, които са на страната, която ще доведе купувача, т.е. на брокера, с който ще работя. Добре. Срещу това заплащане, което предполагам, че и в Щатите, и в Колорадо, и в ВЕО е не малко заплащане като размер, еднократен за услуга, сравнена с останали професии. Не е никак малко, предполагам. Стойността. Питаш ме, какво правиш? Какво правиш? Това е много... Виж, нашата професия е изключително отговорна. Ние, освен че имаме знанията, обучението, образованието, както искаш го наречи, компетенцията, ние имаме една доста сериозна отговорност, когато представляваме тези клиенти във формата на договори. Ние поемаме и отговорност по този договор, защото аз съм го извършила, аз ги представлявам. Така че то е комплекс от изключително много задължения, които аз имам, и отговорности. Описани в договора. Зависимост за коя страна говориме, но всяка услуга, която е адекватна и която носи, разбира се, стойност и за двете страни, тя е високо заплатена. Доколко
Доколко специализацията на брокера съществува и се прилага в в практиката в Колорадо, да кажем, или ако имаш повече поглед и в други части на щатите. Като имаш предвид специализация, имаш предвид конкретизиране на работата в определен район? Не само район, вид имот, както ти си специализирана в работа с луксозни имоти, но то се оказа, че няма други просто в ВЕО. Не, че нещо си избирала. Но местоположение, т.е. определени райони, 1, 2, 3, 5, в зависимост от размера им, тип клиент, купувач, продавач, много други специализации може да има. Но да речем, дали има такъв принцип, дали по-скоро това е залегнало в Колорадо, да кажем, в вашия щат. Виж, аз мога да говоря за себе си, всеки брокер преценява как да работи, но като казваш специализация, аз вярвам в това, че един човек има знанията и компетенцията в определен район. Той не може да има знанията за... Аз нямам знанията за Денвър. Никакви. Ако трябва да продаваш, както сега продаваш в ВЕО и региона, в смисъл каза 30 мили. Да, горе-долу 30. Ако трябва да излезеш от този район да продаваш на радиус 100 мили, не. Няма как. Няма как да го направя. Първо нямам компетенцията, нямам времето, нямам желанието, а и по никакъв начин не правя услуга на моя клиент, защото аз този пазар не го познавам. Моята компетенция е в тези 20 мили, които аз тук не бих разграничила дали продавам апартамент или къща, това не би го разграничила като специализация, но района, за мен тези 20 мили са моя район. Всъщност на тия 20 мили има много по-малко имоти, отколкото в София, със сигурност. Да. Защото някой ще почне да сравняват. И сега за да сравняваме, ще питам колко брокера има в ВЕО. Ами последно, когато аз обичам цифрите, данните, обичам да знам конкуренцията, може би бяха около 847. Като това са хора, които участват или плащат за МЛС да бъдат в МЛС и да имат лиценз и активен лиценз. Ти можеш да имаш лиценз, но да не е активен. Но това са хора, които са в МЛС. Да, 847. Пак казвам, обичам данните и цифрите. Може би 20% от тези хора активно работят, т.е. това им е професията. Останалите, да кажем, има 1%, който просто си има лиценз, защото кара ски, ако се качи на лифта с някой, може да ме направи една продажба или има много варианти, но да кажем едни 20%. Ако му се случи случайно да има лиценз, да се вземе, да има право да си получи възнаграждение. Точно така. Около 120, 130, 150 активно работещи професионалисти. Останалите, да кажем, че го правят, но не толкова активно и толкова постоянно. По мое наблюдение, по това, което виждам. А как си представяш идеята да предлагаш 100-150 имота в този момент? Това не е реално, не е възможно. Как да не е възможно? Няма абсолютна действителност. Да, но тогава в този момент аз трябва да имам един екип от 20 брокера, които нямаме такъв... Този пазар няма да позволи такава тежест да се носи от един брокер. Може би в момента така, ако гледаме профайлите на брокерите, може би 3-4 листинга в един същи момент. At a time. Да, всичко над него... Да речем в други пазари, десетина... Други пазари абсолютно реално, но тук говорим за един много селектиран, вакационен, луксозен сегмент. Да. Ако говорим за един космополитен, един град, голям, би било Ню Йорк, Атланта, Бостън, който да го кажеш, там има съвсем други възможности, но няма как тук един брокер да държи... Аз, понеже зная отговора и знае обаче и действителността в България, питам за 100 или 150 имота и казвам, че това е практика, всъщност това са отворени оферти. Тоест много компании в България и включително и брокери вътре в тези компании считат, че трябва да продават, да имат голям портфейл от имоти, но нищо не знаят за тези имоти. Според нас тази практика не работи, според нас, пък и много от нас. Тоест практиката, най-добрият начин си остава и ще бъде
специално за България, взаимоотношение, което се нарича ексклузивно. С ексклузивните услуги отзад, които трябва да стоят, когато представляваш някой и който се е доверил изцяло. Така че аз за това ти задах този въпрос по-скоро, за да потвърдиш становището, че нали, на обичаен пазар, не дори на луксозен, 10 на 15 имоти в щатите се счита, че има шанс да ги обслужиш, но това трябва да си много опитен брокер. Не само това, просто с изключителни права говорим. Да, разбира се, да, и зависи какъв екип имаш и на какъв пазар си, нали, примерно. Не говорим за един брокер. Да, има и брокери с екипи, пак той е един, но има работят. Един човек, една тяга физическа, един човек. Не, физически невъзможно. Невъзможно, разбира се. Да, не физически невъзможно и виж, че ти, нали, няколко пъти споменаваш ексклузивните, но нека да не бъркаме ексклузивността с transactional, нали, и какво имам предвид. За мен отношенията, това, че са ексклузивни, не означава, че са transactional. За мен не свършват отношенията с този договор. И сега ще кажа какво имам предвид. Да. Моите взаимоотношения с клиенти, те са дългосрочни. Те не са само за сделката. Въобще не. Да. Това имаш предвид. Това имам предвид. Начина на моята работа, подхода към всеки един клиент е ако зависи от мен, искам този клиент да ми бъде клиент. И той, и децата му, и техните деца, ако може, и всичките му приятели. Аз искам да града от дългосрочни отношения. Тази ексклузивност за мен означава към конкретния момент какво се случва. Но тя не свършва там. Да. И за мен това е ключа на успеха. Мисля, че пак, за да защитиме нали, ситуацията в България като гилдия, мисля, че има пак доста професионалисти, мои колеги, приятели, които в тая част също се справят много добре. Правят много неща за това след продажбено, как да го кажем, не само обслужване, контакт, взаимоотношения, то е продължаващо. Сигурна съм и вярвам, че е така. И то е пак win-win това последващо взаимоотношение, въпреки че няма сделка, но то е win-win, защото има препоръки, защото има познати, приятели, които идват с очакване да бъдат обслужени от човек, абсолютно, който това е истината и така трябва да бъде според мен, така че абсолютно подкрепям и вярвам и знам, че в България съществуват такива професионалисти. Да ни разкажеш структурата не на твоя бизнес, а на брокерския бизнес. Ти каза, има екипи, има агенция, към агенцията ти трябва да работиш като брокер към агенцията, т.е. като агент, може би. Тая структура не разкажеш малко по-чистичко, защото знаем, че май не може да работи агент, който е под 2 години на пазара самостоятелно. Брокер или това, което ние разбираме под брокер, трябва да работи към компания, може ли да работи самостоятелно? Значи, много зависи къде си, как е структурирана компанията, какъв е франчайза или за каква компания говориш, така че аз не мога да говоря общо въобще. Мога да говоря конкретно за модела, в който аз работя. В Keller Williams той е франчайз, ние имаме менеджинг брокер, който отговаря за целия офис и то чисто отговаря от гледната... Той не е полиция, не ме полисва в моята работа, но той ме подкрепя, ако има проблеми, ако имам чисто технически проблем, ако имам казусен проблем, проблем legal проблем, нали, тогава вече той се намесва. Като разбира се, всички документи, примерно когато аз имам затваряне на сделка, той има една система, в която се вкарват всички договори по сделката и той накрая ги проверява и го одобрява, че може да затвориме. Това е структурата, нали, имаме, разбира се, собственик, който е на офиса, на франчайза, и оттам нататък аз работя като индепендент контрактор, как на български дори не знам. Това е брокера, да кажеш. Под тяхната, нали, шапка. Под тяхната шапка. Бранд. Имам определени финансови задължения към тях годишно. И когато ги изпълна тези финансови задължения, аз в този модел на работа работя на 100% от моята комисионна. Сега съсетих нещо, което Добре, го има в биографията. Да ми кажеш какво е
И какво прави лидерския съвет на Келър Уилямс? Добре. Че си част от този съвет. Да. Казва се ALC. Това са топ 10% от нашата компания брокери по продукция. По реализация на сделки, да. И всъщност ние много решения, които се взимат за начина, по който функционира офиса, било то как рекламираме, било то бюджета как да бъде разпределен, дали имаме нужда от нов офис или каквито искаш решения, които се вземат за тази компания, ние сме управителния съвет, ако щеш, и вземаме това решение. На тази част в Вейл. Да, това е отделен офис, който има собствен бюджет. Вие сте като мозъчен тръст. Точно така. Ние сме хората, които вземат тия решения. Да. Добре. Млад брокер си представи на българския пазар. София познаваш, Варна познаваш, избери си един от двата града. Млад брокер излиза сега на пазара, търси мястото, съвет, един-два, който ще му дадеш? Първият съвет е: нищо не става сам. Да се довери на човек, който е минал по този път. Говоря от гледна точка на ментор, както искаш го наречи, защото тези думи малко се изтъркаха от смисъл и съдържание. Аз лично, моята практика, всичко е било проба-грешка. И всичко, което съм научила, е в резултат на транзакции, на сделки, къде съм падала, къде съм ставала, нали? Но ако е имало някой, който да ме хване за ръка и да ме преведе, ще да ми бъде много по-лесно. Тогава към този момент не е имало и затова смятам, че това, нали, част и от моята мисия, наистина по-лесно се върви заедно и по-лесно се върви с хора, които са минали вече оттам. Така че сценария, който ми го представяше, е перфектен, защото младото поколение за мен това са изключително първо различни хора в цялото им мислене, посоката, визията, аз ги обожавам. И аз смятам, че те ще се доверят, ако намерят на кого да се доверят. Така че моят съвет е: не вървете по този път сами, защото по този път е минато. Позволете на някой да ви хване за ръка и когато сте готови, той ще ви пусне. Но позволете някой да върви с вас. Много хубави думи. Аз мисля, че ще се съглася с теб, защото моята история е същата, т.е. 1993 година стартирахме бизнеса и всичко, което сме правили, нямаше откъде да учим. Не, че може би е имало някой, който иска да ни учи, но няма как да ни научи. Тогава стартираше бизнеса и беше много трудно и всичко, което сме постигнали, ни е коствало много и време, и усилия, и финанси, разбира се. И така, че ако е имало хора, които сега вече има на пазара, т.е. има хора, които могат да помагат на по-младите, ще се възползвам абсолютно безусловно. Така че подкрепям те, въпреки че не ми е това ролята днес. Моята роля е да те питам. Искам да завършим с няколко блиц въпроса, на които да отговориш така по-кратичко. Добре. Кратките отговори не са ми силната страна, но дай ще пробваме. Ще позволим леко да допълваш. Добре. Регулация в брокерския бизнес или силата на невидимата ръка на пазара? Регулация. Разбира се. Нещо да добавиш? Няма нужда. Всичко е ясно. Има ли нужда? Ние обхванахме тая тема. Да. Специализация или мултинасоченост в брокерската дейност? Специализация. Писмен договор или устен договор? За договор ли говорим? Да, за договор. Да, всъщност това е провокативен въпрос, защото в България нашата система правна дава възможност да се договаряме устно, но не отговори. Писмен. Да, писмен. Не знам дали изобщо съществува това нещо. Системата на щатите е правна. Отворени оферти, затворени оферти? Винаги отворени. Добре. Само личен Фейсбук профил или личен и втори служебен профил? Не знам, смисъла на думата служебен не ми е ясен. При тебе е един профил. Всъщност самата организация, в която членувате всички НАР,
Не всички, но да кажем голямата част, препоръчва да бъде един профил. Аз следвам сърцето си, аз съм една. Нямам служебна и всичко едно. Всичко едно. Всичко едно. Това е хубав отговор. Снимка на визитки и рекламни материали или без снимка? Аз съм се снимала. Да. Ама коментар някакъв? Коментар всеки трябва да го почувства как. Защото смятам, че предавам правилното съобщение. Да. Просто така го чувствам. Красива жена, как без снимка, нали? Благодаря. Да. Така го чувствам. Добре. Много ти благодаря. Толкова много ти благодаря. Аз наистина бях развълнуван и много заинтригуван как ще протече този разговор. Може би изобщо не е достатъчно времето. Това пък е идея, какво ще кажеш, не знам, ама ще направим дискусионен форум с участието много брокери по-натам, така че да мога да си говорим много на професионални теми. Няма как в 20-30 минути дори и 2 серии да направим, да си изговорим всичко, но много ти благодаря за информацията, която даваш, споделяш. Аз лично съм респектиран и уважавам твоето желание да помагаш в този етап от своята кариера, в който си натрупал много опит в чужбина, в Щатите. Той е най-развит за мен пазар на българските колеги, на българската общност, включително и като цяло на бизнеса, за добрите практики, за налагането им, включително за помощта, която ще ни е необходима за въвеждане на една справедлива регулация, справедлива за пазара, за потребителите и за обществото и нас, брокерите, разбира се. Така че аз ти пожелавам успех. Надявам се, че ще имаме общи проекти и надявам се мисията, визията, която имаш за помощта, която искаш да дадеш на българския пазар и българската общност брокерска, да ти се случва така, както искаш. Виж, аз също благодаря и пак казвам, за мен е абсолютно искрено удоволствие да споделям практиките и успеха. И вярвам, че това е единствения път, по който може да вървим от тук нататъка. Сам не се върви, така че аз съм отворена за въпроси, за да споделя. За мен аз съм една отворена книга, която е на разположение. Чакат ни, значи, общи проекти, нови проекти. Това е чудесно. Дами и господа, приятели, колеги, уважаеми клиенти, които гледате, ще затвориме тази серия, може би няма да е последна. Бяхте с Движим недвижимото, с Духом Ангел и Тялом Миро, нашия подкаста на Comfort Forex Brokers. Следете ни в YouTube и във всички канали на компанията, за да научавате най-интересните неща, да разбирате за най-хубавите имоти и да постигате най-добрите сделки.